Термобуза, горна тениска, потник, тънък клин, дебел клин, панталон за преходи, къси панталони и разбира се цивилни дрехи. Кафе задължително за върха, постелка за сядане, водостойчиво яке. Най-важното да не забравим е спрея за мечки. Просто там, където отиваме, наистина е необходим. На път сме да направим един дългоочакван преход. Къде? Ще разберете само след малко. Видиш къде е Левски? Аха, къде е отсядал Левски? Там горе. Има му стаята и тайника, където е излизал през един гардероб, директно в планината. Нямаше как да не минем и през Троянския манастир, тъй като е в региона. Качихме, нали? Малко. Ето, че пристигнахме. Мястото тук е страхотно. Къщичките са старинни и изгушени в Балкана. Единственият проблем е, че пътят е черен и трудно достъпен. Ако времето утре позволи, ще изкачим връх Ботев. Това е най-високия връх в Стара планина. 2376 метра. Известен е със своите променливи условия и бурни ветрове. Честно казано, маршрутът не е за подценяване. Той преминава през голи била, където мъглите и вятъра могат да се появят внезапно. Началната точка, откъдето ще стартира маршрута, е платения паркинг на хижа Плевен. Единственото, което се колебаеме, дали от него да хванем към хижата или да я подсечеме. Но това ще го решим утре на място. Сега е време да си починем и да се подготвим за утрешния преход. Така като гледам, днес май ще се оцели време. През цялата седмица тук даваха да вали, тук даваха да не вали. Обаче днес го дават чисто. И само в този регион, в който сме отседнали, е имало 16 мечки. Това го знам от собственика, разбира се. Аз няма откъде. Ще бъде доста интересно. Добре, че си взехме спрея за мечки. Време е да потегляме. Значи тръгваме точно 7:55 за къмп паркинг. Тук да покажем какви яки къщички има. Нищо, че с телефона паднеш. Ето толкова след. Много време хората само с камери си. 44 минути от базата до тук. Точно. Значи тръгваме си по бяло-зелената, след това по бяло-синята. Ето, че пристигнахме. По-голяма част от кадрите ще бъдат с екшен камерата, защото е доста по-удобна. В крайна сметка решихме да подсечем хижата, пък да видим какво ще стане. Всеки си носи карти и така. Така де, и ние няма хванеме надясно към хижата, а ще я подсечеме. Е така. И... да, ще го направим кръго, ще дойдем от тук. Ето. Ма няма, аз вчера го снимах. Да. Тони, наляво сме. Натам е хижа. Нали посинят бялата? Нали посинил бялата, Тони? Няма точна маркировка тук. Дай да го решим тогава. Да, по теб по картата гледай. Сега. Ние жълтото ли гългониме? Да. Значи сме наляво. А ако продължим направо... Отиваме към Плевен. Отиваме на хижата. Не, отиваме... Отиваме, да, към Ботев сигурно. Значи към водните дупки. Хайде. Това е. Наляво. И така трябва да е. Поне така го проучвахме. Не се клати. Хижа Плевен горе ще е надясно. Да не ни вратне така да ни закара. Хижа Плевен 40 минути. Имайте предвид, че маршрутът, по който минахме, няма официална маркировка, така че не използвайте нашето видео като пътеводител. Също така първият етап до купата беше доста стръмен. Това също трябва да се има предвид.
стръмно си е. Надолу. Ето и добър си един края с пътя. Хич не е стръмно, Антони. Не. Не. И хлъзгаво. И хлъзгаво. И стръмно. И кално. Много сме се този маршрут. Да го хеба. Туки, трябва ми виновен. Ева отпред! Яко е обаче. Сега това е купата. И изкачваме и тръгваме наляво. Да. Купата. А, не, това са преспи, това че... Да, да ни штракне. Може да влезеш. Аз двамата. То това е най-сложната част от маршрута, нали? Май не. О, то нагоре има още много. Ужас. Значи сега подхващаме. Така. И някъде натам. Да, е го нашия водач. Дето е. През целия път е с нас. Смят. И какво са? Пътеката ни минава през водопада. Почти. Да, тя се вижда така. Този водопад отзад не е райското пръскало. Пътят ни минава покрай него и продължаваме нагоре. Да тръгваме, защото усещам, че от толкова много снимки почваме да закъсняваме. Да, наистина отдалеч изглеждаше по-страшно. Са е добре. По-голям наклон не е. Сега забих. Искаш и ръка? Не. Сигурен ли си? Аха, това е надолу. Искаш ли да видиш преди мен? То може да заобиколим. Аз предлагам да заобиколим, Тони. Ти като се хлъзнеш, пак ще слезнеш долу. Дай да не ни влезе с някаква... Айде. Айде заобикаляме. И моя беше, вече се. Още 370 метра, грубо. И сме горе. Все пак часовника дава някакво отклонение. След продължително изкачване на около 2050 метра трябва да стигнем до ето тази купчина с камъни. Надясно е заслона. Ние продължаваме нагоре, наляво. Важно е да не се обърка човек. Последните 300 метра са си бая атака. Ама това е километър. Километър до върха. Ето го Ботев, който не го вижда, да си го види. Да. Представете си го. А кучето с нас. Синовца. Тоги, как си? О, не ме питай. По-добре не съм бил последните 8 часа. Точно 4 часа и 30 минути. Времето е доста хладно. Постоянно редува облаци и слънце. Не е много приятно, така че след малко се връщаме обратно. Така както казах, ще го направим кръгов маршрут. Ще качим още два върха. Единия май се казва безимен, другия си нямам никаква идея, обаче като стигнем там
ще разберете. Да. Намери си 4,30. Намери си 4,30 на върха, на Ботев. Да. Добре. Сега ще си ги Обаче виж, топ време. Супер е! Няма вятър. Значи в крайна сметка няма да качваме никакви върхове. Просто няма време. А има време, но много ще се засилиме. Не е хубаво времето, да. Пред нас, това е първия връх, втория връх, който е в облаци. Мислихме тях да качим, по-добре да си ходим леко по леко, така ли, че има 8 км надолу. Само слизане и 1440 метра денивелация. Грубо, нали? Ще видим точно колко са в края на прехода. Това зад мен е Дяволското пръскало. Там в далечината се намира връх Ботев. Обаче ние когато отидохме беше целия в облак и нищо не можахме да видим. Сега, за да направим маршрута кръгов, като стигнем до тези колчета, ето тук е зелената маркировка, а пък отдолу е купата. Там. Ние дойдохме оттам. Сега го пропускаме и вървим по зелената маркировка. Това е. И ще слезнем директно на хижа Плевен. И там имаме едно стръмно спускане до паркинга. Вървим вече 8 часа май и сме изминали над 15 км. До хижата може би остава още 30 минути и оттам. Така си мисля аз, 30 минути. Час и половина. До хижата? Ще разберем. Според мен остават 30 минути до хижата и оттам 1 час до колата. Надолу. Да бе? Буквално 10-15 минути. Не повече. Активни. А часа е 5:27. 17:40 и потегляме надясно. Местност Мазането. Там. Той вляво има нещо друго. Отново следват стръмни пътеки. Аз прибирам камерата, за да не я щупя и да можем да се приберем по-навреме. Така че ще снимам директно от колата. Ето ме отново в колата. Искам само да кажа, че се получи страхотен преход. Около 10 часа, 1500 метра денивелация. Наистина се откриха доста красиви гледки и просто си заслужава да се види. Ако съдържание като това ви е интересно, моля абонирайте се за канала ми. Чао!